Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването Пътят на ТV1. Аз съм Мария Дамянова. Днес в Пътят ще разговаряме за естетична дерматология, естетична кинезитерапия, спа и уелнес естетика. Нашата гостенка е доктор Невенка Пановска. Нека да ви я представя. Доктор Невенка Пановска е дерматовенеролог и доктор на науките по уелнес и спа. Завършила е медицина в София, специализирала е във Франция и Швейцария. Създател е на иновации в областта на естетичната дерматология. Член е на Българската академия на науките и изкуствата. Казвам добре дошла на доктор Пановска. Здравейте. Добре дошла в нашото студио. Радвам Благодаря ви за хубавото представяне. И се радвам, че сме заедно. Надявам се, че добре ви представих, макар и много кратко. И за това сега ще ви помоля да поговорим още малко за вас. Да ни разкажете откъде сте, как се ориентирахте към медицината, кой ви насочи към тази специалност. Това детската мечта ли ви беше? Всичко, което трябва да ви разкажа, е един път, който е извървян в процес на 30 години. Тази година имам юбилеум, както дадох първите крачки към медицината. Аз съм от Македония, моя китен град Кавадарци. Това е града на виното, на гроздето, на традицията. Това ви е минутката за реклама. Да. И завършила съм основно образование в моя град, където всъщност дадох и първите крачки към пътя, който вървя днес. Моите наставници в училището, в който учих, в това време намериха в мен потенциал, откриха този потенциал и ми изпратиха на национални състезания химия и биология на водата. Беше интересно, че двамата наставници, без да знаят един за друг, почнаха да ме готвят за тези състезания. И попитаха ме дали приемам тази покана. Аз, за да не ги разочаровам, приех и двете предложения за двете състезания. Оказа се, че това нещо е в един и същи ден. В този ден спечелихме две първи места на Олимпиада в Югославия, химия и биология на водата. Всъщност водата ми отвори път още в моята много рана възраст. И това беше пътя към медицината. Имаме снимка от този момент, когато се явявате на тези олимпиади и печелите. Точно това е. Това са дипломите? Това са дипломите, това е моето училище Тошо Велков Пепето и моя град. Това ми отвори път към медицината и всъщност тези дипломи бяха условие да влезна в медицинска гимназия. Малко избързваме с снимките. Предишната снимка беше медицинска гимназия. От медицинската гимназия, да. Медицинска гимназия, която беше една специализирана гимназия, в която влизането беше много трудно. Обаче, благодарение на тези дипломи, които вече ги имах от Олимпиадата, влезнах в гимназията без приемен изпит. И така завърших медицинска гимназия, след която пътя вече беше ясен, продължих на медицина. Избрах да уча медицина в Медицински университет в България. България, да. Да, така че това беше едно време, в което се случи разпад на Югославия. Да. И в Македония имаше единствено само един университет, медицински. Имах доста приятели, които в България вече завършиха медицина и с тяхна препоръка чух за университета в София. Да, щях да ви питам как избрахте България, за да завършите тук медицина. В това време доста от Македония учиха медицина в България и имах избор и реших това да бъде София. Обаче в това време нещата и в Югославия, и в България, изцяло целия Балкан не беше много добре. Защото Югославия още беше война, докато България 1998 година беше една хиперинфлация, в която не беше спокойно да се живее в София, особено само момиче в тези времена. Имах късмет във всичко това, защото моя кръстник беше посланик във Франция. И моето семейство взе решение да направи един трансфер
един обмен на знания, опит, практика, да изуча френски език, култура, традиция и да се придобие съзнание в сферата на естетиката. Така, 1998 година заминах във Франция, там бях скоро 2 години и имах възможност да науча много неща, които са свързани с пътя, който вървя днес. Това вече е специализацията във Франция, нали? Това е трансфер, обмен на студии. Да, обмен на студии, където отивам по време на моите студии 2 години в Франция. Оказа се, че програмата беше първо в Авиньон. Това е културен център на Франция, където изучих езика, културата, традицията. И след това имахме период, в който да живееме в определено семейство, който ще ни покаже истинската Франция с нейните правилни характеристики. Тогава, като дете на дипломат, се оказа, че съм приета при кмета на Сен-Тропе. И късмет сте извадил. Даже имаме снимка, която може да пуснем. Тази преди малко, която видяхме, където е Брават, празника на Сен-Тропе, където кмета, заедно с ръководството, правят другата, предишната снимка. Е от Франция. Е от Франция, да. Това е тяхния празник Брават, празникът на Сен-Тропе, когато целият свят, цялата световна елита, целият джет-сет идва да присъства на това събитие. След което има различни други знаменитости, които се случват и в Кан, и Ница. Обаче Сен-Тропе е мястото, което ме свързва с пътя. Защо? Защото това семейство бяха хора, които много знаеха за древните доктрини. Даже те имаха и антична книжара, в която имаше древни ръкописи. И всъщност там се срещнах с ученията и познанията за уелнес, в които в основата е записана тази херметична древна наука, която е много добре позната на хора, които са ето в тези среди. Затова ли решихте да останете първата специализация да я направите във Франция? Защото видяхте, че там има какво да Точно така. Когато завърши тази програма, тези 2 години, аз се върнах в България, завърших медицинския университет, след което вече имах голям късмет да влезна в един институт за природна медицина. Този институт беше предводен от един академик и доктор хонорис кауза, който имаме също снимка с него. Тази следващата снимка, която видяхме. Да. В този институт, този господин беше академик и доктор хонорис кауза в сферата на кинезиологията. Това е академика, за когато говорите. Това е академик Джамбазовски. И той имаше център в Швейцария, след който направи и институт в Македония. Работих с него заедно 10 години. Имаме научни публикации, които някои от зрителите, ако искат да видят, са достъпни на Google. Кинезиологи, доктор Пановска, Ангел Джамбазовски, в които публикации точно описано кинезиологията във функция на здравето. Превенция на здравето, спорта, естетиката и така нататък. И благодарение на неговата подкрепа имах възможност да направя обмен на практики в Швейцария, Франция и всичко това да обединя в една система, която е наречена луксозна спа и уелнес естетика, която всъщност беше моята докторска дисертация. Имаме снимка в Национална спортна академия Васил Левски. Там защитих докторската дисертация, която е с тема специализирана спа и уелнес система в естетичната дерматология при луксозния туризъм. Всъщност влизаме Сен-Тропе, естетика, кинезиология, дерматология, всичко обединено в едно нещо. И тук вече не е края на нещата. Моите професори познаха този успех и ме поканиха и станах член на Академията на науките и изкуствата в България с тази иновативна програма. Даже имаме снимка с професор академик Велев, следваща снимка, където вече ставам и член на Академията на науките. Също академик Чирков. И това са моите професори, които вече за жал се покойни, но остават да живеят вечно през тяхните дела и тяхните студенти. А кога точно се оформи идеята ви да тръгнете по този път, да се занимавате с тези ваши иновации в областта на естетичната дерматология? Кое беше онова мъничко нещо, което ви побутна по този път? Винаги съм намирала красотата на природата, която е заложена в нас. И всъщност
намирах, че красивото е само хармоничното. И точно това е ключа, който е кодиран в системата луксозна спа и уелнес естетика. Винаги намирах красивото в дамите и забелязвах какво е естествено. И винаги ме е привличало. И когато работих в Института за природна медицина, разбрах, че за да се развие тази система, първо трябва да има естетика на много измерната същност. На ниво физическо тяло, емоционално и духовно енергийно, защото ние сме много измерна система и в този институт точно работихме на всички тези три измерения. Тогава видях как дамите се разкрасяват, когато имаме подход отвътре навън, когато има една хубава стойка, когато има едно хубаво излъчване, когато има едно присъствие. Без да се правят козметични, естетични, инвазивни процедури, намерих, че това е пътя, който може да бъде път, който аз вървя като специалист за естетика и който мога да дам на моите клиентки. А защо не останахте във Франция или в Швейцария? Защо се върнахте в България? Нямаше ли да е по-добре там да се развивате? Много често задавам въпрос. То е нормален този въпрос. Наистина. След като толкова време сте била там, докоснала сте се до едни по-различни взаимоотношения, вероятно. Там менталитетът е по-друг. Ние тук на Балканите сме малко... Честно казано, хубави сме, много сме хубави. Да, има много голяма истина в това нещо. Конкретно за Франция, страната на естетиката, тази страна има много какво да се научи. Обаче Франция е страната, в която нещата, свързани с естетиката, с спа и уелнес, вече са постигнати. Там това не е ново. За тях това е традиция. И аз, когато вече бях там, можеше да бъде част само от една система, която вече е изградена, не е иновативна и моето приложение нямаше да бъде значително. Исках цялото това знание да го пренеса в страната на водата, а това е България. България е страна с много голям потенциал, голями ресурси. Всъщност тук са 45% от минералната вода на цяла Европа. И не само това, в България се провежда Международната световната конференция на водата всяка година, която е организирана от професор Жерард Полак, където целият свят, 150 държави участват, 150 участници от 50 държави участват и донасят своите знания, иновативни технологии точно в България. България е страната, която има впечатление, че тук хората живеят с усещането, че е бедна страна, но това е страната, върху която стъпваме върху платина, защото тук са ресурсите, тук е потенциала за развитие на спа и уелнес индустрията, който означава, където природата дала знак, че е развита, тази страна не може да бъде бедна. И същото го мисли и за Швейцария. В Швейцария живее моето семейство. Там съм минала доста години, част от моя живот, като Швейцария е страна, която може да ти даде много, обаче ти взема двойно повече. Защо? Ще ви кажа. Защо? Това е система, в която всичко е подредено. И ако искаш да направиш нещо иновативно, нещо различно, нещо себе си, винаги законът те държи в маргините, в който трябва да си канализиран в тази система. Рене Декарт е казал: "Когитум ерго сум." Мисля, значи съществувам. А Швейцария не позволява много мислене. Там всичко е измислено. И ако искаш да си креатор на своята реалност, там трябва да се съобразиш с системата и да си стоиш там, където е позициониран закона. И заради това реших да взема оттам най-доброто. Това са тяхните техники, знания в Института за комплементарна интегративна медицина, тяхните познания за превенцията на здравето и всичко това да влезе в тази система, от която има нужда нашия Балкан. Ето за тази артистичност на Балканите и за тази възможност да правим каквото си искаме. Точно това е. Точно това е уелнеса, хармонията, личностното съществуване, което всъщност е мисията на всеки от нас. И аз намирам, че това нещо няма какво да го замени. Да.